Материалът не се препоръчва на лица под 16 години. Ако попитате кое е нещото, с което разследващите полицаи никога няма да свикнат в ежедневната си работа, ще ви кажа, че това са престъпленията, извършени от деца. Защото никога и по никаква причина те самите не са единствените виновници за това, което са извършили. Значи Алберто беше дете, което имаше всичко. Имаше физическата красота, имаше реалните възможности да се реализира. Беше интелигентен. Беше дете, което имаше възпитанието, макар че проявяваше на моменти агресия, макар че на моменти задълбочаваше в някакви конфликти, които реално погледнато нямаха адекватна причина. Другото нещо, което е, бих казала, че майката в желанието си да обгрижи детето си по най-добрия начин, задоволяваше всичко, което той пожелаеше, нали, за да го получи. Винаги беше много добре облечен. По-скоро на моменти, като че ли липсваше комуникацията между тях, по-скоро, как да кажа, той приемаше като родител, който е длъжен да задоволи неговите нужди. На 8 март 2009 година в дежурната част на 2 районно полицейско управление град Перник постъпи сигнал, че Алберто не се е прибрал в уречения час в дома си. Независимо, че беше почивен ден, и тъй като лицето е непълнолетно, беше сформиран екип за неговото издирване, при което предприехме действия да установиме къде за последно е бил и с кого. След работа на колегите се установи, че той същата вечер е бил на рожден ден в квартал Мошино, където е бил с доста голяма компания и което ни отне доста време да установиме всички присъствали на посочения купон. По-сериозната работа с Алберто започна 2008 година, когато започнаха да постъпват повече сигнали за неговото поведение. Говорим в училище на първо време, значи имаше едно влизане с нож в училище, просто го е носил. Значи обяснението, което даде, беше, че за самоотбрана, за да се чувства комфортно. Впоследствие, след кратък период, имаше подаден сигнал от майката, че буйство е вкъщи, счупила е лампа, скъсва си е дрехите. Като причина беше изтъкната, че майката отказва да предостави финансови средства на детето си, за да отиде на плаж. Особено така беше обърнато внимание на този случай и проблем на проява на агресия, имайки предвид зачестилите случаи в училищата и навсякъде след децата. Значи пак беше проведена работа от наша страна, в смисъл проведени разговори, беседи, опити да се достигне до същината на проблема, за да се потърси начин тази агресия да бъде спряна. Независимо дали е насочена към родителите, към приятели или към някой друг. Дейно участие взе и майката, имайки в предвид, че тя беше и засегната в случая. Самата тя се опитваше по всякакъв начин да помогне на детето си, за да преустанови този начин на поведение. Зачестяваха конфликтите в дискотека и то след употреба на алкохол. Другото нещо, което така беше в рапиращ случай, влизането в училище отново в един от техникумите в Мошино с газов пистолет, пак заедно със свой приятел. След като установихме цялата компания, които са били на въпросния рожден ден, започнахме един след друг да ги разпитваме и да установяваме по часово кой кого и с кого е бил и напуснал мястото. Последно установихме, че Алберто е напуснал рождения ден с Владислав и след неговото довеждане в районното управление, той дълго и категорично отричаше, че двамата са напуснали рождения ден. След доста кръстосани разпити, накрая Владислав кандиса, че заедно са напуснали, но са пили по бира
на ъгъла на улицата, взели се от денонощния магазин по една бутилка и след което са се разделили. И почти ни беше убедил в неговата правота, когато засякохме неговите показания, установихме, че има разминаване в часовете, които той се е прибрал, когато са го засекли, дали че не е купувал бира от денонощния магазин, и тогава отново започнахме от начало разпитите и с крайна сметка истинният излезе наяве. Владислав призна, че поканил Алберто в къщи, в неговия дом, където са влезли в една обособена стаичка в мазето на приземния етаж на къщата, където е пригодена за живеене, има маса, столове, легло, и където са продължили тъй наречения купон на почашка. И тъй като Алберто е бил доста напреднала фаза, отново е възникнал скандал между тях. Тук искам да кажа, че те не са били в много добри взаимоотношения още от преди това. Те от доста време живеят в една махала, с една дума те заедно са израснали, независимо че Владислав е 4 години по-голям от Алберто, е бил по-слаб физически. Алберто за своята възраст, независимо че е бил непълнолетен, е бил много добре развит и силен за възрастта си, като доста често е доминирал над познатия си съкварталец Владислав, поради което при възникналия спор Владислав е решил този път като чели да си отмъсти на Алберто и хванал намиращата под ръка брадва и с един удар е убил Алберто, след което явно съзнавайки стореното от него е решил да прикрие всички тези следи, като е увил трупа в едно одеяло, юрган, превързал го е с тел и оглеждайки, че улицата е пуста, го е пренесъл през улицата, през една поляна и е достигнал до една неизползваема шахта, изостанала от времето си тип бункер, дълбока около 3-4 метра, където го е бутнал, за да закрие следите, като не е бил убеден, че по този начин ще замаскира всички следи, и при което е предприял действия за запалване на трупа, като е събрал вестници и други запалими материали, ги е запалил и ги хвърлил в бункера, където е възникнал пожар, и действително част от трупа и от нещата, с които бил вид, са обгоряли и са били заличени доста голяма част от следите. След което се е прибрал в къщи и е направил опит да заличи в въпросната стая абсолютно всички следи, като където е могъл е измил кръвта, забърсал е следите, навил е изцапаните с кръв килими и ги е пъхнал под дивана, след което е си е легнал и заспал. След неговия разказ ние предприехме действия по установяване на местонахождението на трупа и с дежурната следствена оперативна група, след като ни показа къде е мястото, установихме, че действително има вътре труп. Първоначално дори на нас не ни се вярваше, че може да има истина в този разказ, който той направи, след което установихме, че действително има труп, предприеха се следствените действия, направен беше оглед на трупа и на местопроизшествието, направени бяха снимки и се предприеха по-нататъчни действия спрямо Владислав, като той беше освидетелстван, първоначално бяха взети задържане по стража се на 72 часа, след което му беше постановена постоянна мярка и продължи работата по документиране на случая. Работили ли сте с Владислав? Познат ли беше той на полицията? Значи с Владислав не съм работила, поради факта, че той по никакъв начин не е дал индикация за наша намеса. Говоря за следното, значи няма противоправни деяния.
не е имало сбивания, на които да е присъствал. В смисъл такъв, колегите да са го констатирали на място и съответно да е бил доведен в районното. Другото нещо, което е, как да кажа, в момента, в който се установи на лицата, които са били на купона, стигайки вече до Владислав като описание, значи всички даваха много така позитивни неща за него. В смисъл такъв човек, който да, отишъл, повеселил се, пина малко повече, да, прибрал се и до там нещата приключваха. По принцип Владислав не е бил познат на полицията, не е бил никога криминално проявен. След случая и направеното проучване на Владислав се установи, че той е строителен работник, работил е на обект в София и след като се е приберал, след като е пристигал от работа, е обичал да купонясва в кавички с приятели, като се отдавал и отпускал напълно, употребява алкохол, но никога до момента не е попадал в подозрението на полицията с противообществени прояви. Реално това му е бил първия случай, като на няколко пъти са влизали в конфликт с Алберто и споменах и преди това. Алберто е бил по-мощен, по-силен и реално е доминирал над Владислав, което до някъде го е засягало и Владислав се чувства унизен в дадена насока и което той действително сподели при направения разпит след събитието. Как си обяснявате тази огромна агресия и в този случай довела до такова ужасно престъпление? Значи като първо мога да кажа алкохола на първо място. На второ място момичетата, може би, които Владислав е ухажвал, пък те не са го харесвали. Това съответно, нали, са данни, които са събрани от приятели на двамата. Не знам, не мога да обясна тази агресия. Смисъл такъв, че това е нещо, за което аз не намирам отговор. Кой беше най-трудният момент в процеса на разследването на този случай? Може би преодоляването на съпротивата на Владислав да признае самия акт на убийството. Това ли е най-важният момент в разкриването на едно убийство, всъщност разговорите с извършителя? Да, в много случаи именно това е, защото в редица случаи ние достигаме до извършителя, до самото убийство, но набираме доказателства, но реално без проведения разговор с него, без да разберем мотивацията, много пъти не можем да довършим самия случай, а не можем да разберем и къде е трупа. Реално, ние вече знаехме, че той е извършителя, намереното местопроизшествие. Това не знам дали го споменах, но той ни отведе и след направения оглед на дома му. Намерихме следите, намерихме кървавите дрехи, стени, където той не беше успял да заличи всичко, което всички следи, каквото беше станало в неговата къща. Но дълго време ние не можехме да разбереме къде е трупа и как е станало самия случай, мотивите за извършване на това тежко престъпление. Защото той бягаше именно от този крайен акт, като непрестанно и прехвърляше, че друг е дошъл, че ги е заплашил, че ги е вкарал в мазето и дори първоначално след разкриване на случая в пресата се появи, че имало трети човек и от този сорт. И след проведения разговор, обстоен разговор с него, след направените признания, вече намерените доказателства си напаснаха както трябва. Според някои изследвания, средната възраст при първата употреба на алкохол в България е едва на около 12 години и половина. Статистиките се обявяват, но каква е причината за това? Нея никой не желая да търси и да се замисля. Кой е истинският виновник за престъплението, за което ви разказахме,
сигурно никога няма да разберем, никой няма да го потърси и никой няма да бъде наказан. Това е реалността в България, както е реална и присъдата на Владислав. Преди няколко дни на първа инстанция съдът постанови 18 години лишаване от свобода. Какво ще бъде окончателното наказание за него? Ще бъде ли справедливо то и ще осъзнае ли той колко ужасно е това, което е извършил? Само можем да гадаем. Един от най-трагичните инциденти в МВР за тази година бе случаят с полицай Любомир Митов от Своги. На 10 юли около 6 часа сутринта в полицията се получава сигнал за откраднат джип в района на село Бов. Двама маскирани мъже са извършили грабеж в дома на местен бизнесмен, след което са избягали с автомобила му. На всички екипи е разпоредено да проследят джипа и да задържат извършителите. Те преминаха пред нас с огромна скорост, може би над 120 км караха, се спускаха към центъра на града и като видяха патрулната кола, рязко завиха на кръстовището тази посока насам. Ние тръгнахме след тях, чрез колегата известявахме дежурния за посоката на движение и какви мерки да се предприемат за по-нататъка със съседните управления. И е тук вече ние бяхме, се показахме от завоя, когато те предприеха маневра да се качат явно нагоре, но джипа се удари в тази подпорна стена и не можа да продължи по-нагоре. Този отдясно скочи, аз спрях Опела тук до пътя, колегата веднага скочи и той и тръгна след него. Аз тръгнах след водача, тъй като той тръгна да заобикаля този гараж от горната страна. И в момента, когато бях към ъгъла на гаража, чух колегата да вика стой горе ръцете, стой горе ръцете, но в този момент се чуха три изстрела и неговия глас простреляха, ма като чух гласа, аз бях извадил вече лично служебния си пистолет Макаров, заредих го и тръгнах в неговата посока, където чух гласа му. И когато се показах на гола, виждам как пада по гръб той с окървено лице и те двамата се опитаха да бягат нагоре. Стрелях във въздуха и потех. Те рязко върнаха зад гаража. Опитаха се от другата страна да се качат и да бягат. Пак стрелях и ги предупредих да бягат, че са заградени. Единия, по-младия, се предаде. Заяви желание, дигна ръце, предаде се и го сложих тук да получи разперен да лежи на земята, докато продължавах с другия действията, защото той не се предаваше и се опитваше да избяга. Любомир Митов е приет във Военно-медицинска академия в критично състояние с две огнестрелни рани. След продължително лечение на 12 август раненият при престрелката край Своги полицай издъхва. Какъв човек беше той? Той е скромен, но земен човек. Винаги може да откликне и може да разчиташ на него. Като човек и като служител аз го познавам Любо като много добър, самоотвержен, винаги откликвал. Изобщо много добър човек. Не за първи път, доколкото знам, и друг път е влизал в такива остри мероприятия, само че този път, за съжаление, нямаше късмет. Вие кога разбрахте за трагични случаи? Значи, аз разбрах веднага, след като беше станало рано сутринта. За около 10 минути бях вече на мястото, беше вече вдигнат и престъпниците бяха задържани, естествено. Просто за тия 10 минути колегите си бяха свършили перфектно работата. На 9 декември в сградата на районното управление в Своге бе открита паметна плоча на загиналия при изпълнение на служебния си дълг старши полицай Любомир Митов. За своята смелост и добра работа в екип, полицаите Александър Димитров, Людмил Цветанов и Емил Динов бяха наградени от главния секретар на МВР Калин Георгиев. Какво бихте казали на всички тези полицаи, които бяха тук в залата?
Това, което им казах, че се надявам, че това е последната паметна плоча, която откривам, и се надявам да не попълваме повече списъка на сираците и на децата, които трябва да подпомагаме в МВР. В момента, че именно такава кампания, какво бихте казали на всички хора и как да ги призовем да пускат повече SMS-и за подобна кауза? Ами, аз мисля, че тук става въпрос повече за съвест и за морал. Аз съм последният човек, който бих искал да ги призовавам да пращат повече SMS-и. Той е въпрос на личен избор. Но фактът, че могат да се пращат много съобщения за реалити предавания, а за кампанията за подпомагане на децата, на хората, които са загинали, за да живеят те. Ние всеки ден отиваме на работа и за разлика от останалите не сме сигурни дали ще се върнем от работа. И ние, още един път може да ви звучи високопарно, но ние умираме, за да живеят другите, за това ни плащат. И бих им пожелал да са здрави и да останат живи. И след шаблонните фрази, въпреки че не вярваме в чудеса, но разчитаме на тях, идва Коледа. Нека да е весела, щастлива, красива, семейна, за тези, които могат, за тези, които са на дежурство, ще се видим някъде по улиците, защото аз съм там. Започва нощното ни дежурство с полицаите от 3-то РПУ в София. Получаваме сигнал за семеен скандал в централните части на града. При пристигане на място, домоуправителят ни отваря входната врата на жилищната кооперация. Той обяснява, че не е чул или видял да се извършват нередности. Чухте какъв шум, обаче не обърнах внимание. Не е такъв... Не е нещо заборен скандал, нещо семеен, нещо... Не, да не е друг път, да не е шестия път, да не си чай. Това ще го видим на улично. Да виждам, ама... Дайте да видим, скачиваме нагоре, да чуваме нещо. От трето реално сме, господине, добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добро съм от трето реално да се представя. Вие сте собственик на жилище? Не. А кой? Своя син. Аз съм син. Вие сте син. Ей, добър вечер. Чакай, бек. Седи там, седи на там, седи. Кай, какво става се бъдна? Нищо, не ще се взетя малко. Кой е взето фаргал? Няма по той се учили. Кой се учили? Взетя. Кой е мъжа се скара с кърпа? Кой се обади? Кой подаде сигнал? Не сме ние, не знам. Как се казваш? Кире. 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 Влезли на вътре. Прибежи вътре. Кире ми се връща. Дайте ми върща ли шукър. Ба всичко си има ли? Всичко си има. Киро, всичко си има. Кире, влези вътре. Чакай сега да се оправи, тема познава всички сега свет. Цялото земно кълбо да знае, много ясно. Ти знаеш кой съм? Дай моята. Всичко си имаме тук, взете. Сега аз, докато записвам дамите, искам да обясните на колегата какво се случи. Няма нищо, че се страха мъж и жена и твърде телевизор. Кои? Кои? Дъщерята и дитя. Ти? Не. Това е девойчето, което беше там и след това. С кара с мъжа си, да. Опитай цяло на цилиентите, да ти кажа. Няма да замина се. Некои има ли пострадал? Ето тя. Няма никой. Няма. Аз ако трябва ще го фърля. Дайте ми и вашето, да. Ето, няма нищо. Това, че това е моето най-мо вече. Е, го фърли го тук по земята. И за какво стана? Да, нищо друго не е направил. Бобата се скараха младичи. Разбираш? Така. И до там е проблема. Ако трябва нещо, ще го фърля аз долу. Това ще го фърли утре читачката, не връзка преди сега. Ще го фърли, няма проблем. Не, казвам ти за ония, който трябва. Той тук ли живее с вас? Не, не живее. Той знае, че не са тук. Те не живеят тук. Те не живеят тук. Оказва се, че действително е имало семеен скандал, при който мъж е изхвърлял телевизор от апартамента на своята съпруга, но си е тръгнал и в крайна сметка няма оплаквания срещу него. В дежурната част е получен сигнал от гражданин, който съобщава, че вижда в момента как група от три лица режат гумите на паркираните пред неговия блок автомобили. Веднага се отправяме към мястото. При пристигане на място мъжът ни чака пред блока. Той съобщава, че е забелязал посоката на оттегляне на лицата и заедно с полицаите тръгва по следите им. Няколко пресечки по-надолу полицаите забелязват трите лица и ги задържат. Още, седи, мириш, отпуши.
обърни се така, спокойно, и дайте документите. Следвате. Аз съм точка по София. Аз съм горе. Е, ви видя какво направихте. С гумите, всичките. Добре, добре, добре. Аз лично. 3-1. Спокойно, спокойно. Значи, първо се ги тръгваш на лев. А, тази ще е отдесно. Отдесно ще видиш. Къде? Точка по, прибирам се. Точка по. Какво се събрахте? Как мърши да пиеме бира? Да пиете бира и изпокахте 16 гумите с това. Аз съм А? Аз съм ел нищо. Кой, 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 кой ги пока? А? Айде, разкачи ги долу. Айде, айде да приемем това. Къде се качи? Значи сигнала се получи от дежурния, че в зоната между 2, 3, 5 блок има лица, които пукат гуми на автомобили. Гражданин ги гледа от балкона и видял как му пукат неговите гуми на други автомобили. Казаха, че гражданин ще ни чака пред блок. Отидахме на място заедно с 31-и автопатрул и съвместно на границата между 6 и 3 район задържахме лицата, които тъжителя разпозна, че са извършителите. Сега какво ги очаква лицата? Ими разпознаване, дали са те и оттам нататък да установим на кои автомобили са спукани гумите и това е вредителство. Получаваме сигнал от гражданин, който съобщава, че входната врата на апартамента му е разбита. Отправяме се към адреса. Не е насилвано много, нали? Просто... Е, как не е много, то на дърво се чупи? Направо се е счупено, да. А ключа къде ти е? Аз го счупих по 9 пробва. Ето го на вас. Вие имате също ключ? Да. Да, да. На място установяваме, че бравата на вратата е разбита и вероятно става дума за опит за взломна кражба. Полицаите се опитват да отворят вратата, но в крайна сметка става ясно, че за целта ще трябва да бъде извикан ключар. Живущата в апартамента е предупредена веднага след като влезе в жилището си да провери дали всичките й вещи са в наличност и в случай, че това не е така, да потърси отново съдействие от полицията. Във връзка с проведената полицейска операция Наглите, Министерството на вътрешните работи издирва 4 лица, за които се смята, че са съпричастни или участват в организиране на отвличания. Умоляваме гражданите, които са забелязали някое от лицата от показаните фотороботи да купува, продава или наема недвижими имоти. Ако са били виждани или са пребивавали във вашето населено място, моля съобщете в най-близкото поделение на МВР или на телефон 982-8363. Анонимността ви е гарантирана.